Павел Стоянов, 64 кг. Виждате състезателят в червената гъл, с какво клипче е съпровождан, докато излиза. Има някакъв проблем с цветовете. Явно някой не разпознава цветовете отзад с облекалнята и бърка и състезателите. Отнемат няколко секунди, докато сменят състезателите ръкавиците. Реферът провери на двамата екипировките, привиква ги в центъра на ринга. Първи рунд започнал. Двамата е тръгнаха още в самото начало с финтове с лявата ръка. Виждате как е изнесена по-напред. Двамата с лявата ръка. Сега добър десен прав за състезателя от червената гъл Павел Стоянов. Тук не стигна десния прав на Александър Иванов. Последни секунди на първи рунд. Сега имаше добри попадения с лявата ръка на Александър Иванов. Но те не са значителни попадения. Трябва да започнат и двамата състезатели да вкарват по-тежки удари. Втори рунд. От двамата започват с игра с лявата ръка. Тук се подхлъзна състезател от червената гъл. Двамата са в клинч. Веднага се разделиха. Тук размениха по едно чисто попадение.
десния прав. Стоянов пропусна тук. Двамата са в клинч. Разделят се. С стъпката назад Стоянов успява посередно ляво круше. Не беше също тежък удар. Тук добър ляв прав на Алекс Иванов. Страхотна комбинация на състезателя от синията гол. Тук обаче беше засечен с един десен прав от Стоянов. Последни секунди на втори рунд. Много време за тежка въздишка. Какво ли има предвид с този надпис на гащетите си Enjoy? Само тя си знае. Остана да проследим с вас последния трети рунд на този двубой. Двамата състезатели се раздават на техния максимум. Казват разнообразни техники. Начална рунда. Вече си, че още двамата бойци нямат опит. Но така като гледаме, изглежда доста млади. И те първо ще започват да трупат опит на боксовия ринг. Три поредни леви прави за Сашо Иванов. Комбинация на Стоянов в клинч своя опонент. Добри три последователни леви прави за Сашо Иванов. Тук обаче беше наказан с една страхотна атака на Стоянов. Един добър ляв прав за Иванов. Сега два леви десен прав. Иванов не стигна десния прав до целта си. Последни секунди на този двубой. Поздравяват се двамата. Добро престане за Алекс Иванов. Не му остана и много длъжен Павел Стоянов. Той да пасира доста чисти попадения. Качили той, Павел Стоянов беше по-силният физически от двамата състезатели, но Александър Иванов не спря да работи през всичките три рунда. Въпреки че попаденията му са по-леки, той е повече на брой чисти удари. Абсолютно заслужено. Александър Иванов е победител в този двубой. Виждаме Краси Инински на ринга. Ще върча наградата на победителят. Поздравява Александър Иванов. Няколко снимки за спомен. Иван Борисов, 71 кг. Ето го и първият състезател в нашия седми поред двубой, Иван Борисов. Всеки момент изчакваме да излезе. Ето го и него.
Пътил се е леко, тичайки към ринга. Сега е време да обявят и неговият опонент. Това беше състезателът, който за червения гол, дами и господа. А сега да излезне и състезател в синия гол, Валентин Веселинов, 72 кг. Това е неговият опонент. Валентин. Една доста надъхваща песен. Взема своя си на гол. Отново ще трябва да изчакаме няколко секунди, докато си разминат състезателите ръкавиците. Реферът проверява екипировката на двамата. Видяхме, че вече с състезателя в червената гъл всичко е наред. А и с синият си се е също така. За последния път припомня правилата на двамата състезатели. И всеки момент ще даде началото на първи рунд. Началото, двамата се поздравяват. Виждаме състезателят от синия тъгъл с обратен гард. А добър десен аперкът на Иван Борисов. Прав десен ляво круше, десен аперкът. Продължи се с още 3-4 удара след това Иван Борисов. Попаднаха всичките в гарда на Валентин. Ляв прав на състезател от червеният ъгъл. Правото круше тук пропусна на Иван Борисов. Сега добър десен прав, след това имаше и десен на перкът, но Валентин тръгва да връща. По едно доста силно дясно круше. Виждаме забележка от реферът. На чиста техника. Добра комбинация сега на Иван Борисов. Хвърлил се напред с всички сили, но Валентин успява да удържи атаките на своя опонент. Ето че дойде време за първата почивка. Се починат малко двамата състезатели. Доста изморен ми изглежда боецът от синият ъгъл. Въпреки, че той беше по-пасивен, но касира доста удари. Чао на втори рунд. Ляв десен за Иван Борисов. Много добра комбинация за състезателя от червеният ъгъл. Да върне състезател от чинята го един ляв прав. Доста по-плах е той от двамата състезатели. А виждаме как Иван Борисов добре се справя с, с далечната дистанция. Вижда се, че
малко над нивото на своя опонент от синият ъгъл. Страхотно ляво круше сега на Валентин. Успя да засече своя опонент, докато пускаше ляв-прав. Тук пропусна лявото круше. Последни секунди на този рунд. Хвърля напред отново Иван Борисов. Но имаше страхотна контратака от страна на Валентин в синият ъгъл. Доста по-активен рунд за бойцът от синият ъгъл. Успя да събере смелост и да тръгне напред последните секунди на втория рунд. Сигнала за края на почивката. Двамата отиват в центъра на ринга и рефера дава знак за начало на трети последен рунд. Ляв прав сега на Валентина. Още един такъв и трети пореден. Тръгва напред сега състезателя от синият ъгъл. Успя да посира няколко чисти попадения. Доста изненада защитата на Иван Борисов. Имаше забележка за бойца от червения ъгъл. И двубоят веднага беше подновен. Като че ли се измориха двамата състезатели. Те са им прав на Валентин. Ще един ляв прав Иван. Страхотна комбинация на бойца от синият ъгъл, но Иван се завъртя в тази ситуация. Недоволстваше Валентин, но реферът наказа бойца веднага с забележка. О, какво ляво круше сега на състезателя от синият ъгъл. Още едно ляво круше. Трето поредно ляво круше. И с гонга Иван Борисов успява просира едно дясно круше. Въпреки, че беше в гарда на Валентин. Пак казва своето влияние. Дождадоха се до край двамата състезатели. С двамата състезатели имаше драма в този двубой. А сега да видим кой е победителят. Състезателят от червения ъгъл е победителят в този двубой. Една от иконите на ракетката на Левски. Просто разпознаваем спортист в България. Ето го Любомир Симеонов. Дава наградата на победителят. Го и Денис Велев насочил се към ринга. Дами и господа, сега вече в синия гол.
Неговият опонент, Георги Георгиев, виждате го. Му влезе в ринга. Чакваме да оправят ръкавиците на двамата състезателя. Отново. Явно имат някакъв проблем с разпознаването на цветовете. Реферът проверява на двамата екипировките. Привиква ги в центъра на ринга. За всеки случай им припомня правилата. Какво имат и какво нямат право да правят. И начало на първи рунд. Първо състезателят червеният ъгъл. Ста сериозна атака, но видяхме, че и Георги Георгиев не му остана длъжен. Това ще е доста интересен двубой. Виждате само какви атаки от страна на състезателя от синият ъгъл. И първи нокдаун в този двубой. Недоволство състезателят от червеният ъгъл от Денис Велев. Отказа се. Получил е удар. Треньорите му тръгнаха да се качват, но се отказаха. Не знам какво се случва. Край. Край на този двубой. Нещо. Има неразбирателство между главната съдийска маса, реферът и състезателят на ринга. Доста интересна ситуация. Все пак да не забравя, че това не е професионален бокс. Мога да ги пуснат да продължат. Да видим какво ще се случи. Недоволстват феновете. И ето, че двубоя продължава. О, какъв ляв прав. Ляво круше. Изхвърча Денис Велев. За малко да падне от ринга. Реферът отново брои нокдаун. Проверява дали е добре. И отново подновяват в боя. Само какви крушета и аперкъти виждате на Георги Георгиев. Но въпреки това боецът червеният ъгъл не спира да върви напред. Прибране. След че чух. Да, точно така. Това, преди това беше сигнала за последните секунди на рунда. Ето го и гонга. Отново недоволства Денис Велев. А виждате състезател от синият ъгъл, как се разхождаше към неговият ъгъл. И ето отново тази табела страхотна за втори рунд. Начало на рунда, двамата се поздравяват. Десен прав в корема на Денис Велев. Толкова бързо хвърлят удари момчета, че не мога да сваря да ги кажа всичките. Виждате сега двамата са в клинч. Реферът ги раздели. Доста изморен изглежда състезателят от червеният ъгъл. Въпреки това тръгва напред. Добре беше засечен неговият опонент. Пропусна атаката на Денис Велев. Ляво круше, дежен прав, ляво круше. Само какви комбинации пуска Георги Георгиев. Ляв десен за Денис Велев. Десният пропусна тук, беше добре засечен от Георги Георгиев. Двамата са в клинч, реферът се намесва и ги разделя. Прави лека забележка на състезател от червеният ъгъл.
Размяна на десни прави сега. Пусна тук отново жестоката атака на Денис Велев. И двамата се хванаха в клинч. Обръща се Денис. Коментира нещо с треньорите си. Последни секунди на този рунд. Явно правеше някакъв анализ на двобоя до момента по време на рунда. Това не е много добра идея да се прави. Винаги трябва да се концентрира върху своя противник. Виждате, и двамата състезатели изглеждат доста изморени в своите ягли. Трети последен рунд. Двамата са в клинч. Ляво дясно круше за Георги Георгиев. Тръгва напред Денис Велев. Ето само какъв бой си хвърлят двамата. Тук се отказа за десния си прав Денис. Чувате само добрите наставления от публиката. О, какво ляво круше на Георг Георгиев. Тотално изненада защитата на своя опонент. Отново ляво круше пропусна този път, но и десния прав на Денис Велев пропусна. Агитката окоръжава двамата състезатели. Да видим кой ще тръгне първи напред. Добра атака на Георги Георгиев, но не успя да пусира удар. Двамата са в клинч. Видите колко сила влагат в своите ударите, отколко далеч тръгват те. И край на този така интригуващ двубой. Но аз бих искал да наблюдавам поне още 2-3 рунда с тези двамата бойци. Страхотно представяне. И абсолютно заслужено Георги Георгиев. Чувате усвиркванията на публиката. Не са доволни, въпреки че е техен. Награждаването на състезателят, който победи в този двубой. Снимка за спомен. Ето го вече и плевенският състезател Иван Лазаров. Насочил се към ринга. Този път не са объркани цветовете на ръкавиците. И неговият опонент от София Запад. Чухте, този път не са объркали цветовете на ръкавиците си, а изцяло аглите.
Реферът припомни правилата на двамата бойци. Начало на рунда. Виждаме Иван Лазаров, обратен гард. Започват спокойно двамата състезатели. Сега десен ляв за Иван. Ляв десен ляв за Станимир. Пър десен прав. Иван Лазаров. След това е ляв прав, но беше пресечен с дясно круше от Станимир. Добре успява за момента състезателят от синия тъгъл да изтегли след своя атака. Страхотен ляв прав сега на Иван Лазаров. Още един ляв прав. Виждате как умело успя да завърти своя опонент след всяка негова комбинация. Успява да изтегли или назад, или встрани. И край на рунда. За двамата състезатели своите агли. Последни секунди на почивката. Реферът казва на червената гъл да избърше водата тялото на състезателят им. Се хлъзгат. Начало на втори рунд. Поздравяват се двамата. Спира да върви напред Станимир, но не успява да скъси както трябва дистанцията. Неговите удари остават във въздуха. Виждяхте страхотен десен ляв от страна на Иван Лазаров. Много виждате комбинация от два удара и след това излизане надясно. Какъв ляв апперкът за Иван. Виждате, изцяло по негово желание се развива двубоя до момента. Той поддържа ритъма на боя. Той решава кога ще влезе в атака и кога ще излезе. Тотална безпомощност в момента за Станимир. Не успява по никакъв начин да противодейства на играта на неговия опонент от синия тъгъл. И край на втори рунд. Само какъв изваян трети рунд. Чао на последния рунд. Един добър ляв прав за Иван Лазаров. Забележете как след нанасяне на единичен тежък удар от Иван Лазаров, той се блъска в своя опонент с цел да не успее да му направи контратака. И за момента тази тактика работи успешно. Два рунда неговия опонент не успя да посирани до един чист удар. Ето сега състезателят от синята гол
най-броя на удари. В своите атаки видяхме няколко атаки с 3-4 удара. Отново този прием след един чундър се бутне в своя опонент. Добър ляв прав за Иван Лазаров. И край на този двубой. Двамата се прекръщат спортсменски. Страхотно представен на Иван Лазаров. Не остави никакви шансове на своя опонент от червения тъгъл. Сигурна игра, без излишни рискове. Реферът проверяват бинтовете на състезателите. Победителят е в синия тъгъл. Страхотно престане. Първият боец, който се е насочил към ринга. Състезателят в червения тъгъл, Юлиан Георгиев. Има лек проблем, ще трябва да изчакам няколко секунди, като правят нещата. Ето, всичко е решено вече. Търсиха на зъбника на състезателят от синия тъгъл. Начало на рунда. Доста интересни техники прилагат двамата състезатели.
както на атака, така и за защита. Добро дясно круше на Юлиан Георгиев. Добър ескиваш. Виждате гарда на състезателя от синята гол, не помръдва. Тук влязаха двамата в размени, като че ли състезателят от червената гол спечели тази размяна. Десен прав, след това имаше леко бутане на състезателят от синията гол. Последни секунди на този откриващ рунд. Страхотна комбинация. Тук се завъртя бойцът от синията гол. Видяхте чак след края на рунда свали гарда си. Интересно начало. Какво ли предстои да видим? В голямо очакване. Начало на втори рунд. Виждате, състезателят от червената гол подава ръкавицата си. Так, на уважение. Поздрав към своя опонент, но той не отвърна със същото. Гарда му е изцяло залепен за него. Тук пропусна контрата. Този път като че ли имаш чисто попадение от страна на бойца от синята гол. Тръгва напред Юлиан Георгиев. Ето само каква атака. Хотен десен на перкът. Само какви изпълнения, страхотна палитра от удари. От дясно круше изтърва само Марио. Добър отклон сега на Юлиан Георгиев. Последни секунди на втори рунд. Тук имаше един бекфист, който по принцип се прилага в правилата на К1, но явно е позволено и в бокса. За жалост нямаше чисто попадение. Знака и за края на почивката. Какво ще ни предоставят в третия рунд тези двама бойци. Бяхте страхотна гъвкавост в кръста. Добър десен прав с длан на състезателят от синията гол. Тук се завъртя бойцът от синята гол. Имаше лека забележка. Ляв десен за Юлиан Георгиев. Страхотен десен
на Марио, но имаше забележка от рефера, че удря с нечиста техника. Добра защита на Юлиан Георгиев. Виждаме, че той определено е по-разчупеният от двамата състезатели. Играе с свалени ръце. Карва интересни комбинации. Определено той е по-опитният от двамата. И край на този двубой. Просто интересен двубой. Имаше какво да се види. А сега реферът привиква двамата състезатели в центъра на ринга. Всеки момент ще чуем кой е победителят от този така интригуващ двубой. Марио Крумов е победителят. Лично аз не смятам така, но за това си има странични съдии, те решават. Страхотно представяне на двамата, който и да беше победителят. Няма да е грешка. Поздравяват се. Сега един Адаш ще излезе на ринга. Александър върви към ринга. Опонент от червеният ъгъл Мартин Петров, състезател на спортен клуб Левски. Двамата състезатели взят по ъглите си, всичко е готово, в очакване на началото на първия рунд. Ето го и него. Първо обратен гард състезателят от червеният ъгъл Мартин Петров. Върля в десен на Александър. О, само каква комбинация на Мартин. Доста сериозна заявка направи той за предстоящите рундове. Страхотна техника, рязкост показа. Да видим как ще успее да се защити Александър и как ще успее да отговоря най-вече на неговият опонент. В клинч след несполучлива атака. Реферът прави забележка. Тежко ляво круше на Мартин Петров, но не попадна в целта. Тук
беше избутан състезател от синия тъгъл. Чуете сигнал за последните 10 секунди. О, какво ляво круше на Мартин Петров. Размина се с сантиметри ударът му с брадата на неговия опонент. Черта се доста интересен двубой. Виждаме Мартин Петров, един сериозен състезател, но срещу него има доста нестандартен опонент. Не успява се още Мартин Петров да напипа точната дистанция, но така като гледам съм уверен, че скоро ще стане това. Тогава ще успее да нанесе своя тежък удар. Но все пак да видим какво ще направи неговия опонент. Добър десен ляв за Мартин, след това и ляв прав корема. Успя да избегне ударите на своя опонент. Тук две крушета за Александър. Мартин завъртя своя опонент. И чисто изпълнение. Вперед направи забележка за бойца червената гол. Тук само какъв десен прав на Александър. Веднага беше върната тази точка. Мата се в клинч. Има команда стоп. Забележка за двамата. Виждате как веднага след първият тежък удар боецът от синия тъгъл се залепя за своя опонент. Бига. Ох, каква балтия само пропусна тук Мартин. Добър ляв апперкът. Виждаме как Александър като тръгна напред в атака прекалено много вдига брадата си. И точно в този момент беше наказан с едно страхотно ляво круше. Тук тръгна да завърта своя опонент. Веднага беше спрян от реферът. Още един добър ляв прав в брадата на Александър. Последни секунди на този рунд. И край на рунда. Двамата влизат в своите игли. Много добро представяне за двамата до момента. Видяхме няколко пъти Мартин Петров успя да напипа правилната дистанция и да накаже своя опонент. Видяхме как лявата му ръка се спираше в брадата на Александър. Но и Александър не му остана длъжен, успя да вкара доста чисти попадения и отново да разбърка играта на своя опонент от червения тъгъл. Но да видим какво ще случи в последния рунд. Кой ще успее да наделее над своя опонент. И начало на трети последния рунд. Виждате по какъв начин Александър противодейства на контрите на своя опонент в червения тъгъл. Нагол го хваща и го навежда. До момента тактиката е доста успешна. Мартин Петров не успя да пласира своите контри. Добър ляв прав сега на състезателя от червената го. Добро ляво круше. Пусна тук дясното круше на боецът от синия тъгъл. Малата се сблъскват в клинч. Реферът прави забележка. Отново пропуска дясното круше на Александър. Добро ляво круше на Мартин. Попадна като че ли в целта. Трябва директно с задна ръка да тръгва състезателя от червения тъгъл. Тук имаше няколко чисти попадения за Мартин Петров. Виждате, здраво държи в клин състезателя от синия тъгъл. Поздравяват се двамата. Направиха един доста добър двубой. Бойците на Левски.
Определено Мартин Петров беше с доста по-добра техника от ваната, но не успя да напипа правилната дистанция. Имаше естествено и своите моменти. Но срещу него имаше много нестандартен съперник. Много трудно се напипа дистанцията срещу такъв опонент. Но абсолютно заслужено Мартин Петров е победителят в този двобой. Чеше си добрата подготовка и ниво на Мартин Петров. И трябва да отдадем заслуженото и на неговият опонент. И двамата състезатели са в ринга. Борис Безпотов и Юрий Кристофър. В самото начало ръстово преимущество, въпреки че двамата състезатели не са един до друг. Мечи се разликата в размерите. Доста по-ръстов, като че ли и по-тежък Борис Безпотов. Начало на първи рунд, Борис се хвърля напред. Забележка от реферът. Борис се втурва отново напред, задържа дистанцията, притиска само с тялото. Тук само какъв десен прав. Влизат двамата в тежки размени. Само колко са резки, личи се, че хвърлят абсолютно всичките си сили в тези първоначални секунди. Сега виждам лека работа в клинч. О, Борис се втурва напред. Заградил е въгъл своя опонент. Всеки момент ще тръгне в атака. Десен прав. О, круше десен прав. О, какво дясно круше. Успя Юрий Кристофър да вкара. Но това изобщо не разколеба неговият опонент. Забележка за Юрий Кристофър. Прекалено много се навежда. Добър десен прав на Борис Безпотов. Последни секунди на този интригуващ първи рунд. Първи рунд, двамата влизат в своите ъгли. Доста нажежен първи рунд. Сигурно трябва да имат доста добра кондиция двамата състезатели, след като направиха такъв откриващ рунд.
начало на втори раунд. Виждаме, че няма да се пазят и през този втори раунд. Забележка от страна на реферът за нечиста игра към Борис Безпотов. Ляв прав за Юрий Кристофър. Ляв десен. След това десен апъркът. Върнал едно дясно круше Борис. Десен апъркът сега за Юрий. Но не попадна чисто този удар. Добре притиснал Борис своя опонент към въжетата. О, какъв десен прав на Борис! Отново забележка за нечиста техника към Борис. Но въпреки това удара си е удар. Двамата са в клинч. Последни секунди на рунда. Край на този втори рунд. Двамата се прибират по ъглите си. Намалиха малко темпото във втория рунд. Да видим дали са успели да спочинат между рундовете. Сега ще наблюдаваме последният. Завършващият трети рунд. Ляво круше сега за Борис Безпотов. Протегнал е лявата си ръка Юрий Кристофър. Виждате сега тип Конър Макгрегор. Провокация от страна на Борис Безпотов. Ляво круше, след това се подхлъзна Юрий Кристофър. Десен перкът, ляво круше за Кристофър. Тежко диша състезателят от червения тъгъл. Виждате само какви крушета раздава Борис Безпотов. Точен перкът имаше тук. И край на този двубой. Двамата прегръщат знак на уважение един към друг. Сега ще изчакаме да съберат фишовете страничните съдии. Имаше и в този двубой какво се види, доста интересни моменти. Имаше и провокации от страната на единия състезател. Всеки момент ще научим победителят в този двубой. Но лично за мен Борис Безпотов абсолютно заслужено.